Коя че цепа двигател? На тази зеленката. Иначе другото всичко е добре. По-добрата част да се ебе майката. Само двигател трябва да цепи. Песък, ветър, водоустойчива. Бай майките. Много караш вино уния. Колко е парите? Колко коня? Колко коня? 350 коня. Колко пари се дава на това? 4600. 4600? Литрите нагоре с канадците. С кое? С сенарските литри 4600. Она гледаме комбинирана, едната е сенарска, другата е така. За кашкавал. Аха. Да караш кашкавал? Да, кашкавал и райграс. Райграс напред. За стадиона? За стадиона, Чимове. Трябва да стегнем стадиона други ден за матча. Всичко е потегнато, нагласено. Това от волове съм е препрал тази каруца. Айде бе.